Днес ще изненада малкия ми брат Алекс с 10 подаръка без повод. Но преди това ще му направя фалшив пранк за заблуда. Какво си направил на стаята? Стаята ли? На стаята ли? Задължително гледайте видеото до край за реакцията на Алекс и се абонирайте за още такива яки видеа. А сега внимание! Остава ви само още една седмица да се включите в гивауея, който организирам с напитките ми хак. А наградите чисто нов геймърски лаптоп, гейминг конзола Nintendo Switch и уникален таблет ще бъдат изтеглени на 4 май. Затова ако все още не сте се включили в гивауея, направете го сега, защото времето скоро ще изтече. Трябва просто да си вземете напитка хак, да се снимате с напитката и да ми изпратите снимката на посочения имейл адрес на екрана. Задължително участвайте, защото следващия победител може да бъдеш именно ти. А сега нека да започваме. И здравейте, приятели, време е големия шопинг да започне. Брат ми Алекс е участвал наистина в супер ново видеа и в гейминг каналът ми Криската, и тук в Криската Productions, и съм му правил доста пранкове. Като цяло много сме се забавлявали и той винаги е давал максимума от себе си. Затова днес ще му направя един положителен пранк. Точно така, чухте ме правилно, не всеки един пранк трябва да бъде гаден. Много интересна новина е, че днес Алекс, преди малко разбрах, има имен ден, така че и перфектно ще се върже този положителен пранк, ако така мога да го нарека, с днешния ден. Заради всичките пранкове, които правя на малкия ми брат Алекс, всеки път, когато той се прибира от училище, пристъпва със страх към стаята си, за да разбере дали случайно не съм му направил нещо на стаята. И като цяло това ще бъде и идеята ми и за това видео. Искам да го подмамя, да си помисли, че наистина отново съм пранкнал стаята му, обаче действителност не е така. Ще му подаря тези супер готини подаръци и той ще има някаква много смесена реакция, защото първо си мисли, че го пранквам, а пък след това вижда, че съм му взел някакви готини работи и просто няма да знае какво се случва. Той ще си просто ще бъде пранк на целия ден. Набелязал съм доста неща, на които Алекс мисля, че ще се изкефи, така че сега да отиваме към първата ни локация и да видим какво ще ни хареса. Първата локация е един супер любим мой магазин без паника. Тук има най-готините просто забавни джаджи, играчки. Просто тук искам да взема всичко. Обаче сега ще видим какво ще вземе за Алекс. Може би много от вас знаят или може и да не знаят, Алекс супер много харесва пъзели и руби купчета. А тук, както виждате, има гигантска селекция на каквито и да са. Погледайте какви странни форми. Дори има гигантски руби купчета. Може би това ще бъде един от подаръците за Алекс и той супер много ще се изкефи на това. Сега да видим, той има вече колекция, има около, не знам, сигурно 10 купчета. Обаче въпросът е кое да избера. Някое шантаво ми трябва, трябва ми някое шантаво, защото той буквално нормалното не мога да нареди, па... Абе, те са за колекция, айде сега, Алекс, ще науча ги реди. Това, хора, е руби купче, което дори не мога разбера как трябва да се нареди, па камо ли Алекс? Добре, това може би е прекалено сложно за него, значи това след някоя друга година може да го реди, обаче това е мега яко. Погледнете какви интересни форми измислят за руби купчета. Тук що ме поправиха, аз съм малко глупав, това е пирамида, не знам защо не забелязах. И дори не е на Рубик, на Шенк Шоу, обаче аз сега ще си избера най-хубавото. Ако искам да му направя готин подарък, не мога да взема купче или пирамида, която той вече има. Затова ще вземе най-голямото нещо, а именно гигантската змия. Погледнете, това е може би един от най-готините пъзели, които някога съм виждал и съм сигурен, че ще се изкефи. Аз даже искам да си игра с това. Това мисля да бъде първия подарък за Алекс. Уникален пъзъл. Тази змия може да стане в много различни форми, по-нататък във видеото ще видите. Обаче това е първия подарък на Алекс. А освен гигантската змия, има и гигантско купче, което обаче това Алекс вече има такива подобни. Сега не толкова голямо, нали, обаче змията от мене повече ми харесва, честно казвам. Наистина уникални джаджи. Обаче сега да видим какъв друг подарък да му вземем. Щом сме тука, трябва да вземем повече неща. Буквално понякога аз си игра повече с тези пъзели, отколкото Алекс, защото обичам много да си фиджетвам, така постоянно да правя нещо и да ги върта и да си игра с тях, затова добър подарък и за него и за мене, защото са, аз му ги взимам, обаче това не означава, че аз не мога да си игра с тях. Ето тук в витрината, приятели, забелязах нещо супер интересно. Има много интересен мини прожектор, който е като и мини лампа. Аз го гледах онлайн, обаче сега ще ни го демонстрират, за да видим какво точно прави той. Загасихме лампите, хора, и сега ще ни демонстрират прожектора. Нека да видим какво ще се види от него. Това е цялата планета Земя, прожектирана на тавана.
Тук що приятели ми показаха нещо, което малко повече ме изкефи от прожектора на планетата, който исках да взема. Ето този голям прожектор зад мен, погледнете какво проектира горе на тавана. Това е цялата галактика буквално. И най-готиното е, че просто светлините могат изцяло да се променят. Това даже не искам да го давам на Алекс, искам аз да си го взема. Има също така и много готини други лампи, сега ще видим коя да изберем, обаче погледнете. Погледнете това, винаги съм искал да пипна такава лампа, обаче никога не съм намирал къде. Тук намерих такава лампа. Чувствам се като магиосник от Хари Потър. Мерлин. Мерлин, имаше ли го в Хари Потър? Аз не си спомням вече, обаче това е брутално. Трябва само да избера коя да взема за Алекс, коя ще му пасва повече в стаята. С тази магия от тази магическа топка в момента ви правя заклинание да се абонирате за канала и да оставите лайк и гледайте до край. В ръката си в момента не мога да разберете какво държа, но ако го завърта ще видите ретро гейминг аркадна машина, която е напълно функционална и работи. Погледнете, ако цъкнем старт, буквално може да играеме истински игри на тази мини конзола буквално, погледнете. Погледнете колко много игри има просто на това малко нещо. Това е брутално. Ето тук взех и другия подарък на Алекс, третия и финален, който ще взема от тук. Това е тази химикалка с тежести, която се правят трикове с нея. Ето там може да видите на екрана как се правят трикове и това между другото е мега готино. Много искам да ги науча, дано и Алекс да се изкефи и да научи някакъв такъв трик да ви покаже. Ето да видите и трите първи подаръка на Алекс, които взимам. Прожектора, супер готината змия и тази химикалка за правене на трикове. Така както сме започнали за сега, не знам до края на видеото какво ще му взема, така че гледайте до край, защото ще стане супер интересно. Искам да вида реакцията му. Много ще ми е интересно как ще реагира. Тръгваме си от магазина, хора. Взех и още един мистериозен подарък, за който трябва да гледате до край. Мега забавен и ако проработи, ще бъде уникално. Обаче сега да отиваме към следващата локация. Време е сега да вземем и остатъка от подаръците на Алекс и за това сега съм му намислил просто уникален план какви неща да му взема. Това просто ще бъде епично. Запазил съм най-големия подарък за накрая, обаче сега да направим една градация. Започваме от най-малкия към най-големия подарък. Има най-различни игри. Не знам той на коя игра точно ще се изкефи. Той буквално има супер много видове. Uno, Монополита, всичко има. Една от моите обаче любими игри – експлоатиращи котета. Значи това аз много се кефа, обаче той на тази игра не мисля, че ще се изкефи. Затова обаче знам, че той се кефи на Funko Pop фигурки. И сега ще ви покажа коя фигурка ще му взема. Алекс си прави цяла колекция от Funko Pop фигурки, затова ще му взема ето този мега готин бъндъл. Това е фигурка Funko Pop с Жокера и също така с тениска. Така че според мен това много ще му хареса, пък той е и фен на супергероите, на Батман, на Жокера. Първи подарък ще бъде ето това. Понеже с Алекс сме и големи фенове на Майнкрафт, мисля да взема ето тези две мистериозни Майнкрафт Backpack Buddies, така се наричат. Това са като ключодържателчета, които се закачат за раница или където искате. Мисля да ги взема, защото много обичам да отварям такива мистериозни пакети, подаръци и работи, взимаме ги. А сега идваме в секцията за игрите и конзолите за най-големия подарък, който ще направя на Алекс. И ако не се изкефи на този подарък, направо не знам, това ще са му подаръците за следващия рожден ден, Коледа, имен ден, Нова година, тук не стане в 12-ти клас. Сега е 5-ти, така че го имай предвид, Алекс. Големият подарък на Алекс, на който и аз ще играя, ще бъде чисто нов PlayStation 5. Така че, Алекс, това е за тебе, защото много се стараеш, защото много ми помагаш с видеята. Супер забавен си, стараеш се в училище, абе. Просто невероятен брат, така че ти правя тази изненада с този голям подарък. Но преди това ще те пранк на лекичко, нали? Това няма да го казвам, няма да го знаеш това. Обаче това ще бъде големият му подарък. Към PlayStation 5-цата ще взема и една супер любима моя игра. Това е Tekken, защото аз съм супер добър на такива бойни игри. Алекс го размазвам, затова ще взема тази игра, защото аз е кефа. По-нататък ще има и други игри. Обаче за да играем заедно също така, трябва да му взема и още един контролер и съм харесал ето този червен, супер такъв готин. Аз много харесвам червеното, особено това леко металикаво. Алекс, това може би ще бъде най-готиният и най-забавен, най-неочакван подарък някога в живота просто. Буквално днес той има само имен ден. За имен ден той е свикнал да получава Fortnite V-Bucks или да я знам, някаква тениска или понякога нищо. Обаче сега ще получи много за всичките изпуснати именни дни. А той има само да ви кажа сигурно 4 в годината. И също така, понеже първата част на това видео
видео ще бъде лек пранк на Алекс да си помисли, че аз наистина го пранквам отново. Ще взема ето тази опаковъчна хартия с миньони и с нея ще видите какво ще направя малко по-късно. Това ще бъде наистина мега забавно видео. Искам, нямам търпение вие реакцията на Алекс. Гледайте до край задължително. Току-що се прибрах, хора, от магазините. Купих сумати неща, както видяхте. Има и някои неща, които трябва да се разопаковат и тогава да ги видите, така че задължително гледайте до край. Сега обаче имаме точно 1 час преди Алекс да се прибере. Сега ще ви покажа какъв е и планът ми да го фейк пранкна, за да си помисли първо така да му дойдат негативни емоции. Не, пак ме пранкнаха! Обаче след това да види, че всъщност не е толкова зле, колкото си е мислил, а даже е уникално. Сега ще ви покажа. Както вече много от вас знаят, това е стаята на Алекс. И всеки път, когато той се прибере от училище, както ви казах по-рано, веднага гледа къде е камера. Да не би случайно да съм му заложил скрита камера някъде да го пранкна. И за това, както виждате, стаята му в момента си е съвсем нормална, с неговите си неща, подредена, всичко точно, обаче фейк пранка ще се състои в това. Използваме ето тази хартия на миньони и ще му опаковам само предната врата. Ето така, от тук отгоре ще пуснем ето така додолу гигантското... това какво е, не знам, това са всичките миньони от филма. Ще ги сложим така и когато Алекс дойде, той ще си помисли, че съм му опаковал цялата стая. И тогава вече ще почне веднага да се дразни, да се нерви. Обаче, когато влезне вътре, всичко е както нормално. В смисъл, няма да бъде, това ще бъде фейк пранк. Само за да го заблудим и после да му дадем всичките подаръци и той да се изкефи супер много. Така че сега започвам, взимам миньоните и започвам да ги залепям тука. A few moments later. Здравей, Але! Видяхте! Видя, че снимам ли? Да. Какво си направил на стаята? Стаята ли е? На стаята ли? Просто ми кажи. Аз ви казах, в момента в който той влезне тук в къщи и види камерата още от входа, знае, че съм направил нещо. Айде, разсъблечи се, разсъблечи се. Нали знаеш, че днес имаш имен ден? Оф, да! Нещо хубаво! Може ли да е? За един път е хубаво! Ами, може и да ти се сбъдне това желание да бъде нещо хубаво, Алекс. Айде. Ама някой ден. Някой ден може и да ти се сбъдне да е хубаво. Не се знае дали днес е този ден обаче. Подготвил съм ти подаръци. Подаръци? Искаш ли да видиш? Ма лоши сигурно. Айде, Алекс, лакам стаята ти. Исках да правя нещо. Загатнал съм ти какъв ще бъде подаръка. Какво? Загатнал съм ти. Значи това? Че съм ти дал жокер да видиш какъв е подаръкът ти. Добре. Готов ли си? Айде, заповядай към стаята ти. Не знам, ще тръгам. Ела, Алекс, ела. То миньони! Ела, Алекс. Добре, така, кажи ми, какво си мислиш, че съм направил, като гледаш тази врата? Нещо с миньони! Това, може би! Това, нали знаеш, че е опаковъчна хартия? Верно ли? Не! Той вече се изнерви! Вече се изнерви! Добре, това е подаръкът ти, врата. Опакал съм ти вратата. Както из... Цялата стая ли? Айде, Алекс, време е да влезнеш в стаята ти. Три! Искам ли? Две! Едно! Влизай вътре! А, това е по-добре от пранк. Ето! Нищо не си направил. Да. Това беше фейк пранк. А, има ли истински пранк? Това е пранка, ето. Опаковах ти вратата. Това ти е подаръка за имения ден. Добре, не, не можеш да не си направил нищо. Аре, давай, можеш ли да намериш какво съм ти направил? Няма нищо ли? Е, тука можеш това нещо. Къде? Къде, бе? Какво направи, бе? Нищо не си слоя. Харесва ли ти пранка, Алекс? Бе, така е, май е по-хубаво. За, за стана ли ти лошо? Стана ли ти лошо, че нещо ще съм ти направил? Да! Аз и знаех, че в момента, в който Алекс види камерата на входа и това, ще просто ще му стане лошо, че съм го пранкнал. Обаче аз не съм те пранкнал. Виж са, през цялото това време във видеото разправях,
че не всеки един пранк трябва да бъде гаден. Това дори не е пранк! Да. Просто ми се нещо на вратата! Това е фейк пранк за това, което предстои. Какво? За това, което предстои. Това беше моят фейк пранк. Е, поне не е на стаята ми, ама... Повярвай ми, това видео много ще ти хареса. Ти днес какъв празник имаш? Аз не си спомням точно. Еми, тата ми каза, че имам имен ден, не му повярвах и... Имаш имен ден. Добре. И аз не знаех, докато снимах това видео разбрах. Ти, Алекс, понеже участва във всичките тези видеа в канала ми, пранквал съм те сумати пъти. Ти участваш нон-стоп в видеата. Може да биеш! Участваш нон-стоп в видеата. И всеки път, когато ти кажа, Алекс, снимаме видео и ти казваш веднага, да, добре. Въпреки, че имаш домашни и се справяш и в училище, да, това ще бъде топ изненадата ти. Да, какво сега ще ми взел някакво хубаво бюро за учене, ли? Принципно това беше като идея, обаче сега трябва да се пренесем в студиото, за да ти покажа. В студиото имаш в хол... стая? Не, в хола, така го наричаме студиото. Добре, айде. Айде. Крис, аз не разбирам това какво видео ще бъде, буквално нищо не си направил. Въобще ще е това видео, за какво ще е? Как ще казва? Ще казва нищо. Е така просто, нищо. В това видео, Алекс, ти ще бъдеш възможно най-объркан, докато не разбереш точно какво снимаме. Съвсем скоро ще разбереш. Добре, моля, отворя вратата. Да, отвори. Тук внимавай, че те очаква нещо грандиозно. Така, Алекс, знам, че си много объркан, но какво се върти в момента в главата ти? Първо, като влязох и видях камерата, мислех, че си ми направил нещо на стаята, защото винаги така става. Видях миньоните и мислех, че си направил нещо с миньони. Нищо не беше направил. Сега влязохме в хола, мислех, че ще има нещо голямо. Нямаше нищо. Така, Алекс, това видео започва с първа стъпка. Сега ще ти носа неща. Ще ти носа неща, обаче не какви да са неща. А подаръци за теб. За мен? Подаръци за теб. Ага. Започваме от най-малкия към най-големия. Ага. И всичко това е... В смисъл не е за именния ти ден. Аз дори не знаех, че имаш имен ден. Но всичко това е за да видиш просто, че брат ти наистина те обича и че се кефи, че снимаш видеа с мене. Разбираш ли? Добре. И това е като хонорара ти за видеата. Ага. Да. Не знам какво е хонорар, но... По-добре, че не знаеш. Така че сега ще ти нося неща, ще им правим ревю и знай, че всичко това е за теб. Не си, бе, Криси! Дори не знаеш какво е. Добре! Така, време е за първият ни айтем, така да го нарека. Първият предмет, който е най-ефтиния. И след ефтиния. Това отиваме към най-скъпите. Аре, да започваме. Сега се връщам. Добре. Първият ти подарък и най-ефтин, но пък доста готин, е това. Това е за тебе. Можеш ли да познаеш какво е това? Знаеш ли какво? Гледал ли си видеята с това нещо? Това е... А, верно, с това не ти го въртат на пръстите. Това е химикалка за трикове. Аре да отвориме. Това е първият ти подарък. Казвам, че започваме от най-ефтиния към най-големия. Аре, давай. Ти дори не мога го отвориш, бе, неандерталец. Кой отваря така химикалка, бе? От какво правиш? Виж, ако, ако отвориш така и най-голямата награда, направо ще замеря и ще те изфърля от тук. Така, това са тежести. Така, тази химикалка, да, има тежести. Тези тежести ги слагаме ето тук, отгоре. Я и сложи другия. Хайде, давай. А, така, сложихме тежеста и сега тази химикалка мога да правиш трикове с нея. И също така мога да се ползва и за нормална химикалка. Ама, тя няма писец. А, от другата страна има, бе, ето го, бе. Мога да си пишеш и да си правиш трикове в училище. Давай, пробай, пробай да направиш някакъв трик. Айде, давай. Да, ще ти трябва малко тренинг. Добре, как се прави това? Това беше ужасно, ще ти трябва малко тренинг, да. Оп, ето, виж сега, сега ще ви покажа. Оп, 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 оп. Не става за нищо. Това мога го прави с нормалната ми химикалка. Гледах там на едно видео в магазина, един, знаеш как си я преметаше, беше като хеликоптер. Какво мислиш за този първи подарък? Много ми хареса, само да науча как се използва и че е хубаво. Това няма ми се повере в несесера. Ми нема го носиш в несесера. И какво е така си, но е така с химикалката на училище. Да, ставаш с тази химикалка, къпеш се с нея и е така ще я задиш. Ще и лякам с нея. Да.
Точно така. Сега отиваме към втория подарък. Всеки следващ ще бъде по-скъп, Алекс. О, нямам търпение за последния. И аз нямам търпение за последния. Ти на кон ще ми вземеш. Кон, бе, кон. Ще ти взема магара, не искаш ли едно пони? Така, втория подарък е на Minecraft тематика. Това са мистериозни пакиджи. В тях има ключодържателчета Minecraft. И да видим на кой какъв ще му се падне. Взел съм и двата принципно са за тебе, обаче аз ще отворя единият и другия. Ето да го видите, хора. Вътре може да се паднат най-различни неща, може да видите отзад. Всичките ето тези могат да се паднат. Аха, а това аксолотъла. Аксолотъла е супер рядък, да. Рядък. Ако се падне аксолотъл, значи е много рядък и много готин. Добре, какво има, какво ти се падна? Какъв е ключодържател? На падна кирка! Ти, падна му се кирка! Това е голд кирка! Това между другото е мега готино ключодържателче. Добре, нека да видим във втория пакетч. Чайната щупа. А, изкопай ми зъбите. Отваряме втория пакет и вътре какво има? О, прасе! Това е много яко! Има прасенце, поземете! Не знаеш, че са те слували тебе в тези пликчета, бе. А, че има прасе? Да. Да. Не, по-скоро това си ти. Повече си приличат с него, ето. Добре, ти си розът буквално. Мерси, Алекс. Радвам се, че ми оприличи на прасе. Да. Кефът ли те, Алекс, а? Да, но са яки. А, има ли още подаръци за мен? Има още доста подаръци за теб. Ето, да, дайте да ги дадем на giveaway. На giveaway да ги дадем, да. Искаш за хората, които гледат в момент. Добре, да. Това е пожелание на Алекс. Ето тези две супер готини ключодържателчета, прасе и кирка ще ги дадем на giveaway. За да спечелите, просто трябва да оставите лайк, да се абонирате за канала и да напишете долу в коментарите кое точно искате да спечелите. Прасето или кирката. Така, Алекс, ти фен ли си на супергероите? Зависи кои. Фен ли си, знаеш, че моят любим герой е Батман? Да. Кефиш ли се на Батман? Да. А на Жокера? Да. На Жокера. Тогава следващия подарък много ще те изкефи. А на Funko Pop фигурките? Да. Ти знам, че си правиш колекция, затова съм ти взел две. Специална, лимитирана едишън Жокер. Погледнете, това е Funko Pop фигурка на Жокера. И също така има и тениска. Тениска на Жокера. Това е много яко, да го отваря. Чакай, не го разкъсвай, моля те, не бъди като звяр. Вземи нож. Да взема ножче. Ето така лекичко да го отворим. Да. Алекс, отворих го вече. Добре, ара го отваряме. Ти наистина си като неандерталците. Защо не взе някакъв камък с кремъци? Уга, уга. Това е фигурката, погледни. Това е уникална фигурка. Покажи я на камерата, защото това е лимитирана едишън просто. Лимитирана серия. Много готино. Наистина мен супер много ме кефи Жокера. И според мен това има наистина колекционерска стойност. Слагай тениската. Юри си, че това ще ми стане. Ще ти стане, тя е... Чакай, я дай аз да я взема. Ето я, бе, перфектна е, бе. Дай я, аре, дай я! Да, така. Алекс, ти нещо... Ето тениската, много готина, Жокер, Жокер тениска. Това нещо на кой ми прилича, между другото, малко? На теле. На Бенди, она играта, дето аз играя. А, оня е, бе! О, Бенди, оня гадния Бенди, обаче фигурката наистина уникална. Да, моя. И искам много да я пазиш в колекцията, защото е много специална. Вече имаш три. Сега е време за междинен подарък между скъпите и ефтините. И то е какво друго да бъде освен хак. Знаеш, хак е добър за всякакъв повод да се заредим малко с витамини, магнези, да ни бъде готино, да си пинеме, айде на здраве. И сега следва един много странен подарък. Готов ли си? Странен подарък. Да, странен подарък. Представям ти твоята собствена лична кокошка готвач. Тя готви 4 яйца. Тя в това нещо може да сложите 4 яйца и кокошка. Как си готви? Точно за това съм ти го взел. Сега ще видиш. О, мак. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Виж кокошката. Не мога. Така, виж сега, само да обясна. А това за истински яйца ли? Да, в това нещо, отваряш го, слагаш 4 яйца, вода, затваряш го и го слагаш в микровълновата и кокошите яйца се готвят вътре. О, това е много яко. Ето това са местата за яйца и сега ще ги сложим и след около 8 минути ще бъдат готови в микровълновата. Ага. Кокошката мисля, че измъти яйцата. Измъти ли ги? Мене честно да ти кажа, ме е страх това да го взема. Риджан веднага идва да провери какво се случва. Ридж, умрела ли е кокошка? О, това е много топло, бе. Алекс, дръж чинията и сега ще... Моля те, само стабилно. Само я дръж стабилно. Да, пускай, стабилно! Ти си се клатил.
Така, правиме дроп тест да видим яйцето дали ще... Ама чай малко, ако чай е така да... Ако това яйце се щупи сега, значи не е изготвено вътре и се разплюка, и... кукошката не става за и нищо. И на мен отида. Да, добре, пускаме на 3. 1, 2, 3. Окей. О, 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 о. Има някакъв потенциал. О, има потенциал да се е изготвило. Нашата кукошка сготви яйчицето. Не мога да повярвам. Сега ще го опитаме. Надяваме се да не е радиоактивно. А ти го опитай. Не искаш ли? Не, не. Има още едно там. Не, не, ти го опитай. Добре, аре да го пробваме. Да знам дали е отровно. Напълно сготвено яйце. Да продължаваме нататък. За следващия подарък, Алекс, още едно твое хоби, което аз знам. Много харесваш Рубик купчета. Да. Нали? Да. Харесваш си ги въртиш да си играеш, имаш пирамиди. Ама не мога да ги направя. Да, имаш пирамиди и какви ли не други работи. Да. Обаче, аз вдигам нивото. Вдигаш нивото? И съм ти взел нещо, което беше просто гигантско. Това, Алекс, което виждаш в момента, това е Magic Snake. Това е гигантска магическа змия. Аре бе, отваряй го! Ама чакай бе, опитвам се! Ето! Отваряй го! Сега ще видиш, в магазина си играх с тази змия и наистина беше брутална. Отваряй змията! Погледни колко е гигантска! Това е гигантската змия. Погледни. Това е като тухла четворка. Това мога да пребия се. Това мога да построим апартамент с него. Погледни. Е така ще ги наредиме няколко и ще построим нещо. Това е гигантно. Погледни. Мога да правим всевъзможни форми с змията. Помниш ли куба? Как се прави куб? Ими, купче. Ето, аз си спомням. Давай, искам да направиш така купче. Давай. О, давай, почти си я завършил. Чакай. Почти си я завършил. Давай, але! Ооо! Погледнете каква топка направихме. Айде сега, дай ще я подам за глава. Айде! Айде! Ами, в момента направи буквата Г. Не, това е L за лузър. А кой е лузъра тука? Няма лузър. Защо? Защото не са за мен подаръците ли? Да. Ами, нищо, те са за тебе, ето. Това е буква Г за Гошо. Ако има някой Гошо, който гледа, да остави лайк и да коментира. Всеки път, когато пия хак, Алекс, искам да ти кажа, че винаги се чувствам все едно съм в космос, разбираш ли, от вкусове, експлозии от вкусове, космическо зареждане с полезни вещества във всеки един хак. Следващия подарък също е на космическа тематика. Супер! Взел съм ти космическа сувалка. Истинска, на Илон Мъск. Взел съм ти билет, ще те пращаме до Марс. Верно ли? Да, супер. И се отървавам от теб завинаги. Стягай си багажа още, следващите 2 минути трябва да заминаваш. Илон Мъск те чака. Пътя до Марс е... в Америка. Пътя до Марс е 77 години. Айде. Аз до тогава съм стар. Шегувам се, разбира се, Алекс. Не е нужно да те пращаме в космоса, за да се чувстваш в космоса. Защото вече преминаваме в трицифрените суми. Това, което съм ти взел, е уникален космически прожектор, който проектира галактики на тавана. Това съм го виждал, това се слага в стаята. Да. Слага се в стаята и то всичко ти става в космос, нали? Точно така. Но я. Алекс в момента е като дете на Коледа, само дето сме април месец. Да. Да, слагаш го така, проектира на тавана. Айде, и ще го пробвам. Айде. Да отиваме в стаята, сега стаята ще се превърне в просто космоса. Супер. Ще те изпрата верно, ако не ти хареса, ще те изпрата верно при Илон Мъск. Така, в стаята на Алекс в момента той няма търпение да види какво ще се случи, така че искам да затъмниш сега. Пускай шторите, а така спираме и лампата и сега ще стане пълна тъмница тук. Буквално тук стана като нощ, трябва с фенерче да си светим, обаче сега гледайте какво предстои. Пускаме, погледне! О, мага! Погледни ме, Алекс! Паникално! Ама не закривай проектора! Погледнете какво се вижда горе. Това в момента са галактиките над нас. Е, не, това не мислиш, че е най-голямо. Това е уникално. А сега, Алекс, горе има луната. Погледни. Луната. Има най-различни степени. Буквално имаш звезди и по тебе. Знаеш ли го това? Погледни. What, верно? В момента, ако мога да видите какво се случва в стаята на Алекс, това всичкото е по тавана. Виж? Не, ето го, Алекс, това му е ръката. Ето това, което виждате в момента, приятели, е някаква вид галактика. И сега Алекс ще свали приложението и вътре има просто много различни, ето такива готини ефекти, които може да си пускате на този проектор. Така, с Алекс ето тук от приложението мога да видите, свалихме го. И сега, само с едно натискане на бутона, Алекс,
можеш да сменяш какво се вижда отгоре. Цакай. О, добре, смени го в момента на зелено. Давай, цъкни друго. Погледайте, стана сега синкаво зелено. О, о, стана сега червено, майко бил. Какво се случва, бе, Алекс? Алекс, изкефи ли те проектора? Много. Значи това сега ще мога да си спинкаш, да си виждаш звездите. Да. А ако пък не ти беше харесало, просто Илон Мъс ми беше на едно набиране чай да ти отложа просто ходенето до Марс. Крише, да. Моля те, не дей. Защо? Не искаш ли? Не! Добре, тогава значи си харесва готов. Харесва ми! Добре, радвам се, че ти харесва. Тогава значи си готов за финалният подарък. Най-хубавия! Най-хубавия. Супер! Няма или може би най-лошия, не се знае. Може пранка още да върви. Алекс, за финалният ти подарък да. Трябва задължително да ти сложа маска. Добре. Слагай маска на очите. Не искам да виждаш. Ето така. Нищо не виждаш, нали? Виждаш ли в момента? Да. Виждаш? Да, виждам. Просто нищо. Нищо не виждаш. Добре, супер. Да, мога да чувствам, че не правиш ръцете. Добре, сега искам и да си запушиш и ушите, за да не чуеш какво нося. Идвам. Какво? Идвам за секунда. След секунда идвам, стой тука. Вече ме е страх. Надявам се да не е нещо живо. О, не, чух вратата как се затваря. Така, Алекс, искам да не гледаш, да не слушаш, да не чуваш нищо, да не правиш. Така, тихо, не чувай, не чуваш нищо. Ще ти дам нещо, искам да го хванеш и да ми кажеш какво е, без да си махаш очите. Да си махам очите? Без да си махаш, имам предвид това на очите. Готов ли си? Да, страх ме. Какво е това? Чистай контролер. Да, взел съм ти чисто нов контролер, но не си махай очите още, заповядай. Взел съм, искам да ми кажеш, ти понеже си геймър, знаеш какво е това? Това е PlayStation 5 контролер. Да, защото ти искаше нов контролер, нали така? Да. Взел съм ти чисто нов контролер да се кефиш. Та реакция! Искам я на slow motion! PlayStation 5! Махни си това, че приличаш на мухата Цеце. Взел съм ти специален подарък, защото ти си най-добрият брат и да продължаваш... Меси! Да продължаваш все така да правиш видеа с мен! PlayStation! Чуто аз... Ти като ми го дай, то аз знам, че това е PlayStation 5 контролер, но аз питах как си, как си играя това с този контролер на моя PlayStation 4. Еми, вече си имаш PlayStation 5. Това е големият ти подарък, Алекс. Само да ти кажа... Ти си най-добрия. Благодаря. Айде, сега пак мога ме прегърнеш. Айде, айде. Само да ти кажа, това ти е подаръка за следващите 10 рождени дни, 10 коледи, 50 именни дни. А искаш ли ти кажа, коя игра съм взел? Tekken. Как позна? Tekken 8! Защото знам, че винаги ме биеш на тази игра и с енергия и знам, че точно нея ще вземеш. Точно така, Алекс, позна. Взел съм Tekken 8. Ultimate Edition! Да, за да мога да те спукам от бой на тази игра. Ти си най-добрия. Радвам се, че подаръкът ти харесва. Само вътре ви кажа, че е истински PlayStation. Да! Ти не мога да си го усетиш. Не е измама това. Мале! Това е уникално. Това е... Алекс, подаръкът ти. Да, Алекс, разбрахме, че е PlayStation. Сега, Алекс, вече нямаш право да отказваш видео, нали знаеш? Ти да? Вече си отказал, но сега ще те изцеда от видеа. 50 000 пранка след това. Радваш ли се, че те пранкнах в това видео? Разбира се, че се радвам. Само така да те пранкнах. Да, викаш. Само сега. Ами, надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, искате още такива видеа, се абонирайте за канала и какво да направите? Да оставите лайк на видеото и да гледате всички нови видеа. А така, това е всичко от нас. Чао! Чао!